Очевидно, наистина, служба КОС и военните трябва да вършат малко по-активно работата си и да следят. Предполагам, че ще искате някакви доклади за това, как си вършат работата военните и дали се охраняват добре боеприпасите. Но се връщаме към разговора в студиото за Данаил Кирилов от ГЕРБ и Чавдар Георгиев от БСП. Стигнахме до там, че така създавата се ситуация, от която днешния атентат, така да се каже, е пореден в схемата в последните няколко дни. Можем ли да търсим причинно-следствени връзки между всичко това? Волен Сидеров и неговото хулиганство, днешната стрелба с гранатомет срещу Алексей Петров, неразбориите на изборите в София? Вижте, безспорно има концентрация на инциденти или на поведение, което е гранично или преднамерено с цел да внуши на публиката едни или други тези внушения. Да, между другото, внушенията доста добре могат да виреят в сега, такава установка. Сега, затова се обръщам и към всички колеги от парламентарните сили. Много, много лесно се правят внушения. Би следвало отговорните политически сили да се предпазваме от това. В смисъл това не помага за оздравяването на обществения ред и в никакъв случай не повишава сигурността. Напротив, внушава нестабилност. Очевидно е, че на нашите усилия за стабилност има огромни усилия да се създаде нестабилност или ако не се създаде такава нестабилност, да се внуши усещането, че има нещо нестабилно. Но пък има и неща, които изцяло зависят от вас. Господин Георгиев, организацията на изборите в София, доколко всичко това, което наблюдавахме в зала Армеец, тази меко казано гавра с всички тези представители на секционната избирателна комисия, отново е някакъв сценарий или вече наистина е грешка, за която всички вие, участници в изборния процес, всъщност носите отговорност? Вижте, за мен и за моите колеги безспорно е едно. Тези избори бяха силно опорочени до такава степен, че резултата, какъвто и да е той, става нелегитимен. Мисля, че никой няма да оспори, че такива избори до този момент ние не сме имали. Аз оставам с впечатлението, че няма някаква принципна разлика и ние живеем в някаква подобна демокрация в кавички, бих казал, в сравнение с тази, която е описана от Алеко Константинов. Какво конкретно имате преди това, че под нарушение? Защото напоследък наистина се говори за много нарушения. Като се започне дайте конкретно. Нека да ги проследим. Като се започне от самата предизборна кампания, като се мине през изборния ден и най-вече за това, което вие говорите, процеса на отчитане на изборния резултат. Всички видяха от вашите репортажи, от репортажите на вашите колеги, че има изключително фрапиращи нарушения, които са свързани с отчитането на изборния резултат. 90% от протоколите са поправени, изменен на изборния резултат, имаме огромен брой недействителни бюлетини. Всичко това показва, че изборният процес не е проведен правилно. Той е опорочен. Кой трябва да понесе отговорност за... И още нещо да кажа във връзка с изборния процес. Този процес беше специфичен и за него има една нова характерна черта, че натиска, който се упражняваше, предимно от десните партии, вече не е върху самите избиратели. Не става просто тук за заплахи, купуване на гласове и така нататък, а той се упражни върху кандидатите на левицата. Аз мога да ви дам... Дайте пример. Говорете точно и конкретно, за да може пък и да ви отговори с Девин. Дори и сега, след първия тур, има огромен натиск върху нашия кандидат, който отива на балотаж и той се отказа. Това се прави с... Натиск? Какво означава това? Кой го притиска? Герб... Заплахи. ГЕРБ или кой? Какво му казва? Очевидно конкуренти. Аз не мога да ви дам... В Девин с кого е на балотаж? С представител на ГЕРБ. И той се притеснява, че... Вижте, политиката в момента стана, как да кажа, не борба на идея, а борба на бухалки, на заплахи. Използваше се целият властови и финансов ресурс, който е на разположение на партиите, с изключение на БСП. БСП не е използвала тези практики. Но тъй като заговорихме за Девин, той беше принуден сега да се откаже. Отказа се и ДПС като следващ кандидат.
Остава четвъртия кандидат, който е бивш кандидат на ГЕРБ и очевидно в Девин изборите вече са спечелени на балотажа. Подобни случаи има и... А какво се страхуват толкова тези кандидати за кмет? Ами вижте, нека да ги попитате тях. Очевидно има от какво. Как така ще се откажат? Има и специална декларация, която ясно посочва, че там има безпрецедентни заплахи върху нашите кандидати. И не е само там. Аз мога да ви кажа в Хасковско, в момента в който ние издигнаме кандидат, моментално бива, как да кажа, заплашван, рекетиран и след два дена той примерно се отказва. Това е масов случай. Вие чували се за подобни неща, господин Гиров? Да. Сега чувам такива интерпретации. Епизодични или вече е масово? Категорично ги изключвам. Значи, ние не разполагаме с данни от това естество и смятаме, че заключенията, които колегата прави, са напълно необосновани. Ще подчертая следното. Въпреки пороците в закона, който беше приет по времето... Който мина през правна комисия също така, нали? Предишния парламент. Не е минавал през правна комисия, минаваше единствено през комисията Мая Манолова, където аз бях обикновен член тогава. Да. Да. Т.е. вие сте знаели за това, че има в закона? Многократно сме предупреждавали госпожа Мая Манолова, която грубо игнорираше всеки противен аргумент и разбира се, от предложенията ни нищо не беше отчетено. В всякакъв формат в работата на тази комисия, комисията Мая Манолова, погледнете стенограмите, ако не са унищожени все още, ще видите. И предупрежденията, които сме направили, те са по конкретни случаи, по конкретни поводи. Лично аз, като бивш областен управител на София, съм предупреждавал като колега Мая Манолова. Мащаба в София е друг. В София гласуват една трета от българите. Господин Кирил, вие знаехте ли, че подобно нещо ще се случи в София? Не сме знаели. Съмнявахте ли се, че е възможно да се случи? Имахте ли съмнение? Защото Михаил Константинов, който включихме по време на извънредното ни съмнение студио преди два дни, той каза, че е бил сигурен, че така ще се случи. Съмнение винаги сме имали, защото това е изключително сложен и тежък процес, в който участват страшно много хора. Тоест, там недобросъвестността много лесно блокира. А защо не предвидихте изход от тази ситуация? Ще препомня миналия ОИК 2011 година, когато колегите на господин Георгиев и ДПС блокираха работата на ОИК. Нямаше ги в местото за приемане на бюлетини. Или, ако бяха там, правеха умишлено опашки и спираха процеса. За умишлен саботаж ли говорите в момента? Или за саботаж, който е бил заложен в изборния колец? При всички положения имаме множество фактори, които се отразиха негативно, главно на фактора скорост. Но ще кажа и главния положителен факт. За да оборя и тезата на господин Георгиев. Да, 40 часа, но имаме абсолютна гаранция, че лошия закон на Мая Манолова е спазен абсолютно стриктно. Всеки протокол е прецизно отчетен, всички контроли са съответно проведени. Сцената обаче на здравето на 5000 души. Да, голямо геройство. Голямо геройство. Голямо геройство за цяло. Вие не разбирате те в момента как се чувстват. За да спазят един закон, вижте, използваха нас 5000 души. От тези 5000 души, поне 4000, това не е първото участие в такъв процес. Те са и интелектуално, и психологически подготвени. Да, в тези 5000 души, да кажем, има една част, които са предложени от ГЕРБ, друга част предложени от БСП, друга част предложени от друга политическа сила. Всички тези хора, събрани на едно място, са в ситуация и могат лесно да предизвикат всякакви сътресения, да направят всякакви внушения. Абсолютно могат вярно. Да фърлят чували, тъй като те не се могат чувстват да добре, крият, те могат, могат сами да, да крият документи от чувалите, могат да извършват и по-груби манипулации, които допълнително пък да забавят вече Общинската избирателна комисия да приеме. Вижте, смешно да твърдим, че за всичко е виновна госпожа Мая Манолова.
и така наречения кодекс Манол, тъй като нито тя го е приемала еднолично, нито пък е и вярно... И не го е приемала с нашите гласове. Е вярно това, че там има коренно различни някакви норми от предишните кодекси, които са били и закони, които водят до този резултат. Нещо повече, аз мога да ви прочета поименно имената на членовете на ЦИК, които са препятствали вземане на решение за увеличаване броя на общинските избирателни комисии, не само в община София. И това са само членове на ЦИК. Това мисля, че било по предложение на Йорданка Фандъкова. ГЕРБ, така, тя е поискала увеличаване на броя на представители. Да. И Атака. Мога дайте да само да кажем на хората за какво става въпрос. Преди известно време Йорданка Фандъкова прозрява, че може да има подобен проблем и казва, че трябва да се увеличи броя на представителите на общинската избирателна комисия, които да обработват тези протоколи. Тогава Централната избирателна комисия излиза с решение да отхвърли това искане на кмета Фандъкова. Заради членовете, повтарям, на ДПС, ГЕРБ, Реформаторски блок, Атака и НДСВ. Членовете на БСП са били за. И това нека да се знае от вашите зрители. И ако е било взето това решение, нямаше да се стигне до този хаос или пък щеше да бъде в много по-ограничение. Мога да ви отговоря, че са спазвали кодекса на госпожа Манолова. Поне аз чух подобно нещо в ефир. И по кодекса на госпожа Манолова, както вие го наричате, и по кодекса на Фидосова, членския състав на комисията е един и същ. Не е така. Моля ви, тоест не е променен на Централната избирателна комисия? Кога не е променен състава на Централната избирателна комисия? Ами, не мога да ви кажа точно дата. Манолова не е променен. Тогава се създаде уж професионалната Централна избирателна комисия. От тогава не е променен. Вижте, не е проблема в закона. Очевидно е, че проблема е в неговото прилагане. Ние ще продължим да питаме кой длъжно... Абсолютно не е вярно това. Абсолютно не е вярно и не мога да допусна да се извършват такива внушения. Няма как да е вярно другото. Имахме 15 пъти по-добри условия, по-добри предпоставки. За пръв път Общинската избирателна комисия в най-голямата зала. Проследете назад във времето колко пъти и къде сме се опитвали в тясното да разположим РИК-овете или общинските избирателни комисии. От транспортна страна логистиката също беше прекрасна. От обезпечаване на тези всички 40 часа. Така наречено, ли е записано, че трябва всички да са на едно място, а не на 2-3 места, например, в столицата? Всичко е въпрос на организация. Това в кодекса ли беше заложено? Естествено, че не е въпрос на организацията. Се прави с решение на общинската комисия. Въпрос на принцип. Разликата между парламентарните избори е, че имаме 3 районни избирателни комисии на територията на София. Тогава са 3. Имаме 3 РИКа в София. 23, 24 и 25. Затова се събират на 3 когато различни места. Когато са местни, и аз за това съм казал, и имам реплики специално срещу госпожа Манолова. Местният избор е най-тежкият. Е да най-тежкият, на защото на тогава цялата община е една избирателна територия, един изборен район, който се ръководи и резултата се отчита от общинската избирателна комисия. И при условие, че е могло назначените 136, ако не ме лъже паметта, специално експерти, които да подпомагат изборния ден, нека да ги питаме колко от тях бяха в зала Армейц. Всички са били. Най-вероятно всички са били. Изобщо но нека не да били. Аз не знам, господин Георгиев, виждал ли е въобще как тече такъв един процес. Нека да кажа следното. Колега Кирилов, процесът не е в експерт. 84-та експертите могат да помогнат, когато протокола и книжата е подписан, протоколът е подписан, проверен, те ще го вземат, ще го снимат, ще го сортират. Но те не могат да участват. Но те не могат да подпишат. Не могат да подпишат. Вижте, 2011 година проблема беше, че 2/3 от членовете изчезнаха. Не подписваха. Нямаше ги хората, които да подписват. Между другото, на тези избори също се твърди, че има протоколи, които не са били подписани. Има протоколи и сигнали, с еднакви номера на различни СИК-ове. Има, какви ли не... има протоколи с грешки от типа на 102% от гласувалите, както и 118 лева между 118 гласа вчера пред нас. Всичко има. Съобщиха вижте, тук. Специално за проверка на резултатите, проверката е два пъти по два. Значи, два пъти се проверяват резултатите от ТОИК, т.е. от по-горната комисия, която е на СИК-овете. След това
и чрез системата на повторно въвеждане, ЦИК също прави две проверки. И ние не спорваме факта, че е трудна и че е сложна процедурата. Два пъти трябва да излязат контролите. Числата трябва да са верни. И не може да се манипулират числата на друго място, освен на лището. Отговорете тогава на този въпрос. Защо когато Йорданка Фандъкова е предложила броя на представителите на Общинската избирателна комисия да бъде увеличен, защо Централната избирателна комисия, която и депутати... Заради членовете от ДПС, представители ГЕРБ, на ГЕРБ, Реформаторски блок и Атака. Действително имаме двама члена от ГЕРБ на комисията, които са гласували против това решение. Какво ви обяснихте? Защо така са гласували? Искам да питам и ДПС, разбира се, и реформаторите. Те дори са се изказали. Какъв им е мотива? Мотива им е, че кодекса на Мая Манолова забранява различен състав, което не е така, защото в параграф 5 от допълнителните разпоредби конкретно този кодекс на Мая Манолова предвижда възможност, ако имаме повече от един избора, да имаме увеличен състав. Добре, вие се съмнявате в мотивите, които са изразили тези ваши представители. Те казват, кодекса пише, че не може, очевидно те не са го прочели, щом вие като сте лично, представител на ГЕРБ, сте го прочели. Аз лично не приемам тяхните мотиви. А защо са го направили? По-скоро, не искам да говоря срещу колеги, но по-скоро така да ми се струва, че някакъв регионален патриотизъм или някаква омраза към София. Те не са от София. Те са в провинцията. Да, и те също не са виждали това процес. Че признавате грешката на вашите представители в Централната избирателна комисия. Аз не искам да коря, рядко обаче се случва някой да признае, факт, че има грешки в тях. Да отрека, добре, приемате ли между другото признаването на грешката от ГЕРБ? Това няма да помогне на никого. Няма да помогне, въпросът е, че поне имаме някакво коректно отношение. Но, да. Искам да кажа друго и да обърна внимание. Ако беше само в София, ще разберем, че тук има някакъв проблем, лоша организация и така нататък. Но това е из цялата страна. Ние имаме данни как в определени кметски кабинети по време на изборите се е следяло дали съответния протокол дава същите гласове, които предварително са били така предвидени, сметнати от съответната партия. Навсякъде в страната ние сме с впечатление, че се създаде един режисиран хаос при приемането на протоколите и отчитането на изборния резултат. Кажете, господин Георгиев, като имате толкова много... И само нещо искам да попитам, да видим господин Киров. Нека да казва факт точно в така. Кабинети на кметове. Точно така. Добре, кой е кмет? Кажете как да го установим това факт. Да, кой е кмета, кой е кабинета? Аз мога да ви кажа, е за съжаление, да, реформация от колеги народни представители. Но аз друго искам да попитам. Представете си, че това би станало в една държава като Англия, като Германия, като Франция, ако щете дори като Гърция. В Англия не се следят текущо резултати. Примерно, по такъв начин се проведат изборите. Какво щеше да следва колега Киров, ако това беше така? Нямаше ли на втората минута отговорните лица да са уволнени, да си подали оставката и дори цялото правителство да си е замислено? Втори тур, може би промените са. Ние сме, аз това, което искам да кажа, че ние живеем в една, как да кажа, илюзорна демокрация. Тук нравите не са се променили още от Алеко Константиново време. Добре, кажете ми какво ще направите обаче, господин Георгиев. БСП какво ще направи, след като изброявате толкова много нарушения, след като излизат толкова много хора, този въпрос които говорят, си го задаваме, ще касирате ли изборите? Сега, ще искате ли да бъдат няма касирани? Начин да ги касираме. Защо да няма начин? Нали има множество нарушения? Ние ще обжаваме на много места изборите. А защо да не поискате касиране, след като наистина пред кого? Се съмнявате? Пред Светия синод. Пред кого да поискаме касиране? Ще сношения не може да ако, се поиска ако имаме касиране. Тази възможност, щяхме да го направим. Но ние нямаме. Това е разписано е в кодекса Мая Манолова. Там могат да се оспорват определени изборни резултати по отношение на избора на един или друг общински съветник, на един или друг метод. Добре, като пишете нов кодекс, ще предвидите ли възможността като цяло, да има възможност няма за цялостно да касиране на изборите и... Така, за да може всеки, който говори, да доказва това, което... Колегата го казва от правна страна е малко нелепо. Пак казвам, тук не съобразяваме вида избор. Имаме и тази защита е класическа. Няма как всичките целият местен избор в цялата република да се обяви за недействителен. Това казвам и аз. Атакуват се конкретни.
конкретни общини, конкретен вид избор. Ние също ще атакуваме. Къде не сте доволни? Къде готвим? ГЕРБ не са доволни от резултатите? И във Видинско не сме готови в резултатите, и в Батак не сме готови. Какво има там? За какво се съмнявате? Там ние също твърдим, че има груби манипулации. Какви? Върху дайте точно, протоколите. Ми, внесена е жалба. Посочени са три конкретни протоколи на секционни избирателни комисии, които твърдят нашите експерти на место, които не са отчетени математически, не са отчетени в резултата. Което ако е така, това не е изключително груба грешка. И затова ние ще изчакаме повторното въвеждане на данни, да видим какво, как ще задействат контролите на ЦИК. Ако не, отиваме в съда, защото има ясна процедура. Ще отидем и за Батак, и за Брегово, и там за... Там в кого сте? Ние ще отидем също на много места, но това няма да промени резултат. Резултатът е такъв, че тези избори наистина показаха колко мръсни могат да бъдат едни избори. Нека така да кажа. Кой трябва да понесе? И изрично искам да подчертая, че БСП не е участвала в никакви незаконни практики на изборите. Добре, кажете, нито сме купували гласове, нито имало натиск, никакви непозволени средства и практики. От разговорите с социолози, само ако позволите това, което разбрах, да, е, че това всъщност на централно ниво не са купувани. Купувано си е по места. Кмета си знае негови. То даже и за купуване не става. Просто става въпрос за корпоративен вод. Нали? Ти ще работиш в моята администрация, да, ще ти помогна за по най-различни така. Най-различни място, притискане, не е на централно. Чрез съответните служби и така нататък. Да, за това не е нужно да каже някоя партия, ние участваме. Те партиите са чисти на централно ниво. Кажете, кой трябва да понесе отговорност за всичко това, което наблюдавахме като дезорганизация, като... Мога ли извън вношенията да вляза в конкретика? Ние, за разлика от колегите в БСП, се стремихме в целия процес и поне в финалната му фаза да следим цялата информация, която излизаше от, от разследващите органи, включително и МВР. Искам да кажа, че и прокуратурата, и МВР предприеха в този вид избори, смятам, много сериозни мерки, за да бъдат, да бъдат предотвратени още в потенциалната фаза, превантивно, да бъдат предотвратени практики, които предните 20 години са били масови практики. Вие виждате и като журналисти, и разследващите журналисти също виждат колко случаи такива бяха изведени на общественото внимание. Та имаме и осъждане по време на самата предизборна кампания, не само брой снети имунитети. Лесно се говори с внушения, най-мръсните, най-черните, напротив. Тези избори бяха с пъти по-добре организирани от които и да е от по-леките предходни избори. Ще ни гледате, с огромната тежест, която е предизвикателство, за което представлява местния вод. Лесно се говори обобщено, лесно се правят внушения, но ще видим и конкретните жалби. Аз ще препомня, пак местните избори 2011 година, където лидер на БСП развяваше по студията, развяваше 27 протокола на СИК. Представете ли си? Не, какво не те си било, спомням какво и чувалите в зала универсиада и кой ги носише и кой как командваше се да фърлят, брояха тогава да фърлят и чували. Нататък. Моля ви се. Аз за това говоря за въпросните 27 протокола. Припомням полицията ги носише. Не, носиха ги депутати от ГЕРБ. Депутати, да, депутати. А ако трябва да сме честни като юристи, чувала няма никакво значение. Аз смятам, че достатъчно ви убедих, има че протокола... Значение, защото... Той има значение, там се когато се влезе книжа в съд и когато се стигне до броени от съд. Но в сегашното законодателство тази възможност е препятствана за Общинската избирателна комисия. И затова 90% от както протоколите сега са поправени. Както и за избирателна комисия. Защо 90% от протоколите са поправени? Аз не мога да потвърдя това са думи на Михаил Константинов. Той каза, че има число грешки. И над 50% да се е проблем. Още на първа позиция, когато
секционната избирателна комисия влезе при експертите на информационно обслужване, започва провеждането на контролите. Има случаи, в които членовете са записали, да кажем, броя на гласувалите на друга позиция. Но този брой се вижда. Той кореспондира с броя на участвалите. Да, друг вид, друг вид. Това са грешките. И те се коригират. Десетки поправки. Те се коригират. Друг е въпросът дали има такива поправки, които по същество изменят резултат. Ако има такива поправки, контролите не излизат. Това искам да кажа. Точно заради такива грешки не са излизали контролите. Не съм го казал. Той за това е трябвало да се... Не съ... Защото тази грешка не можете да поправите за толкова минути. Тая грешка си е абсолютна грешка. За 10-15 минути можете да установите къде е грешката. Математическа. Да. Но тази не... ужас. Но грешка по същество не може да се оправи. Пак ще препомня 2011 година. Тогава изкушението беше, като се види такава грешка, се отваря чувала. И почнаха всички чували. Сега също много чували са отварени. Муровичкано е вътре, има разпилени бюлетини. Напротив, ще видим по протоколите, когато не ги само в сканира София, цялата страна. Секционната избирателна комисия, ще видите, че това е изключително малък, нисък процент. Добре. Волен Сидеров, след малко ще завършим с изборите, ще ви карам за прогноза. Волен Сидеров беше един от, според мен, режисираните сценарии, които трябваше точно това да заглушат. Това беше преднамерено замърсяване на медийната среда, за да може кога да се... Кога Волен Сидеров стана нашия така? Аз това не мога да разбера. Откакто откъде се появи Конституцията? Откакто гласува Конституцията и очевидно сега ще си плати за това политическо слугинажество, което е извършил. Как ще си плати? Ми по така грубия начин. А дали ще си плати? Защото според мен ще си плати. Времето минава. Комисията, която беше създадена за сваляне на имунитета му, нали предлагате нова всъщност разпоредба, с която срока да се намали. Разкажете ли всъщност? Да, това обсъждахме вчера на правна комисия. Това беше предложение от представители на 4 политически сили, които са от нашето управляващото мнозинство. Да, да кажем и по закон касаеше... как е в момента. Защото това, което интересува хората, защо веднага не може да му свалите имунитета. По закон сега има един забранителен срок, който е 14-дневен. Който... Тоест, създаваме комисия за Волен Сидеров, започвате вие да мислите, решавате, че му махате имунитета, но в зала не може да се гласува следващите 14 дни. Точно така. 14 дни, да не можете сега 14 да дни не може да се гласува, за да има достатъчно време за не знам какво си. Да. Обаче, ако си иска задържане... За да може да се видят какви са аргументите за това да се свали нечи имунитет. Тоест, дали вие сте си ги написали правилно? Тук се абстрахираме от случая Волен Сидеров или някой друг. Да, нека да припомня, друг... че по политически причини бяха свалени имунитетите на Андрей Луканов и на Александър Лилов. Това се забравя. Именно заради това да няма натиск от страна на съдебната и изпълнителната власт върху законодателната, се предвижда тази наказателна неприкосновеност. Защото всички можете да се изплатите от това. Някакъв минимален срок. Аз не казвам, че това е правилният срок. Нещо повече. Знае колегата Киров, че ние вчера предложихме, нека този срок се съкрати. Нека стане 10 дни или 5 работни дни. Няма значение, но трябва да има достатъчен срок, в който да се види основателно ли е това искане за сваляне на нечи имунитет. И тук не става въпрос за имунитет на Волен Сидеров или на Чавдар Георгиев или на колегата Киров, на който и да е. Тук става въпрос за защита на законодателната власт от неправомерна и зловредна намеса от другите две власти. Добре. Това е част от суверенитета на Народното събрание и е част, бих казал, дори от цялата национална сигурност, която е установена с Конституция. Срока, който беше предложен първоначално, беше 5-дневен. Така беше приет и окончателно и от правна комисия. Верно, имаше още 3 предложения, които съдържаха, представляваха вариации на този срок. 2 от тях бяха на колегата Георгиев. Колегата ви представи на времето каква е била логиката да има такъв, бих казал, забранителен срок. Аз искам да подчертая обаче друг аспект на този срок. Случаите, когато имаме
множество деяния. Имаме непосредствена, да кажем, да, просто можете това очакване, че ще се продължи с извършването на тези деяния. Когато прокуратурата иска вече мярка за държане, тук не е само имунитет, а освен не е само имунитета по отношение на провеждане на наказателното преследване, но тук се иска и налагане на мярка, тогава няма логика да се чака толкова време. Тоест, вие за 14 тази поправка, дни... която ще искате, е 5 дни в случая, че прокуратурата вече иска задържане под стража. Това ще измените. Това ще искате да влезе като изменение. Да, това е предложението и това не беше... Не цялостно да падне този 14-дневен срок, а само в случаите, в които има искане за задържане от страна на прокуратурата. Аз дори си позволих да предложа изцяло да отпадне и колегите бяха склонни като че ли да подкрепят това. Гласуването потвърди преднебния срок. Процедура е най-интересна на хората. Смисъл, това са неща, които наистина само ли им ги казваме. Само едно да кажа. Така. Процедурата за снемане на имунитет работи. Снема на имунитет поне на 15-ти на народни представители. Независимо по какви причини казвам, имало и политически причини в миналото. Така че ние няма какво да се притесняваме от уредбата, която сега действа. А тогава какво тя се работи? Защо не можехте дали е 5 да или 14 дни? Кажете ми каква ще е съществената разлика. Нали може председателя на парламента в случаите, в които не работи не заседава. Не заседава работното извинявайте. Председателя не можеше в този случай да приложи въпроса. Защото няма извършено тежко престъпление. Защото Народното събрание прекъсна заседанията, отложи ги, т.е. не сме формално в хипотезата, която Конституцията предвижда. И тук вече тотално искам да ви кажа, всички спекулации ще продължат. Трудността тук идва, че имаме вече 3 искания, които, когато са разположени различно във времето, тук вече започва да става осложнение във връзка с времето и в пресичане на фазите на обсъждане на всяко едно от тях. Ясно. Кога ще вземете имунитета, кога ще го гласувате? Нямаме време, имам още въпроси. Според нас в сряда. В сряда. Смятате, че в сряда ще стане и ще успеете да и да внесете тази промяна и да падне имунитета на Волен Сидеров. Така смятам. Ще подкрепите ли падането обаче, господин Георгиев, частично на имунитета на депутатите, да остане само функционалния, както предлагат не, от ГЕРБ? Не, категорично не, защото... Дайте мотивите бързи. Аз обяснявам, тук става въпрос за възможен натиск от страна на изпълнителна и съдебна власт срещу Народното събрание като орган. Не става въпрос за определена личност. Този имунитет е част от българската и европейска парламентарна традиция и според нас той трябва да се запази. Дали срока ще е 5 или 14 или 10 дни, това вече е въпрос на преценка от гледна точка на неговата разумност. Тук можем нещо да търсим съгласие. Господин Георгиев, вие готови ли сте обаче да се откажете от това си искане, тъй като някой каже, че наистина е популистично и е редно да има имунитет подобен за народни представители или смятате, че е нужно той да е само функционален, т.е. за изказванията, които правят от зала? Такова е нашето решение. Няма да се откажете от него. Няма да се откажем от него, обществото го иска. Значи при не. Това положение, да, има парламентарна традиция, но имаме и множество прецеденти. Имаме обществена нагласа, обществена енергия за това да се въпрос обаче ще започне ли лов на вещици? Точно това се цели. Ще започне ли лов на вещици? Българската политическа традиция, аз ще го кажа обратно на господин Георгиев, без значение има ли имунитет или няма имунитет, лов на вещица последните 100 години непрекъснато има. Да, но с компромати. Въпросът е дали сега няма тези компромати реално да бъдат използвани за арест. Вижте, последната жертва политическа на такъв подход е нашия парламентарен лидер. И ние по никакъв начин не подценяваме опасността да се проведе политическа репресия с законови средства. Който държи в момента властта, той има интерес от това. Това ще кажа само. Защото той може да проведе лова на вещиците, не опозицията. А от друга гледна точка, пък има ли опозицията, от която се притеснява? Ами при тези практики има. Вижте какво става с изборите. Пак да се върнем на тази тема. Връщаме се и отиваме с прогноза към балотажа. Съвсем малко време имаме. Какво ще стане на балотажа? Очаквате ли още сериозни нарушения? Смятате ли, че така БСП ще бъде подкрепена от ДПС? Или по-скоро ДПС ще се обърнат към ГЕРБ? Обратното, по-скоро ДПС ще се обърне към ГЕРБ. Тъй като те така ли че ги подкрепят във важните решения, приемани в парламента. Аз очаквам все пак обществото да осъзнае важността на тези
избори във втория им тур и да подкрепи повечето повечето кандидати на Българска социалистическа партия и на коалициите, в които тя участва, защото ние единствено сме показали, че имаме ясна визия за развитие на общините, лява политика, ляви стандарти. Това е разумният път и ние се надяваме на подкрепата на обществото. Добре, господин Кирилов, защото заговорихме за лов на вещици, не ви ли притеснява обаче, че твърде много власт? Не знам, ви дадоха или не знам коя дума, кой глагол да използвам. Твърде много власт ще вземете сега. Това не ви ли притеснява? Аз не мисля така. Вижте, ми погледнете и до сега, общо взето и като коалиционна политика, нашия стремеж е не да обсебваме, да децентрализираме власт. И тук внушенията, които се водят пък за местната власт, те изцяло са поставени на една порочна философия. Да, БСП феодализира местната власт. Кои са кметовете с по 5 мандати? Кои са населените места, където имаме дежурно по 5 мандата един и същи кмет? И кои са? Кои са генезиса на БСП? Искам обаче да се обърна. Финал. На Батак, да. На Хасково няма и той тръгна от БСП. Също съм с БСП. Искам да се обърна обаче към хората да не подценяват балотажите. Добре. Балотажите са финала на този процес. Той безспорно ще е по-лек. В смисъл, тук се касае и за по-просто отчитане, и за по-малко случаи. Но балотажите са важни за София, изключително важни на ниво районни кметове. Ясно. Благодаря ви много и на двамата. Беше интересен разговор. Чакам ви отново обаче след балотажа. А на целия този фон и след всичко това, за което говорихме в момента, се приема и се обсъжда един бюджет за до година. БСП твърди, че ще влезем в дългова криза. Реформаторския блок обаче отговори, че виновни за рекордния дефицит са именно от БСП, които управляваха по време на фалита на КТБ. Да чуем сега депутата от Червените Румен Гечев и Мартин Димитров от Реформаторския блок. Проектът бюджета поставя стабилността на публичните финанси на първо място, но като самоцел, вместо икономическото развитие на Република България. Поддържането на бюджетен дефицит и на държавния дълг в рамките на изискванията на критериите от Маастрихт е задължение на всяко правителство. Но въпросът е дали стабилността на публичните финанси ще бъде резултат от икономическо развитие или ще бъде за сметка на това развитие. За каква стабилност на публичните финанси говори правителството, след като се повтарят стъпките от предишния мандат на ГЕРБ да стопява бързо натрупания фискален резерв и да трупа нови дългове? В този проект пише черно на бяло, че в края на 16-та година фискалния резерв може да слезе до 4,5 милиарда лева. Ако са верни твърденията на Министерство на финансите, че сега той възлиза на 11 милиарда лева, то излиза, че само за година този стратегически резерв ще бъде източен до критично и недопустимо ниски нива. Не се дава отговор на въпроса каква ще е съдбата на резерва през 17-18 година. С този проектобюджет управляващите ни вкарват в изключително опасна дългова спирала, водеща ни към гръцки сценарии. Тук е заложено, че следващите 3 години държавният дълг на Република България ще бъде удвоен и ще достигне почти 30% от брутния вътрешен продукт или около 15 милиарда евро. Да, това е все още половината от ограничението на мастриските критерии, но така започна на времето този процес в Гърция, Португалия, Ирландия и други страни и знаем с какво завърши. Само за 16-та година правителството на господин Борисов е заложило тегляне на нов колосален дълг от 5,3 милиарда лева. Това е първата голяма стъпка от освояването на зашеметяващия общ държавен заем от 16 милиарда лева за следващите 3 години. Колеги, кой управляваше 2014-та година? Кой управляваше 2014-та година? Кой допусна рекордния дефицит в бюджета 2014-та година? Това беше кабинет Орешарски. Тогава се случи и фалита на КТБ. В края на годината резултатът е рекорден бюджетен дефицит. Рекорден за България бюджетен дефицит. Това е резултат. Усилията, които се правят... Колеги, моля да се уважаваме. Не, това е начина за подвикване от място. Усилията, които... Аз разбирам, че това, което ви казвам, ви боли, колеги, но това са фактите. И да недоволствате от място, фактите няма да се променят. След рекордния бюджетен дефицит, с който беше поставен, публичните финанси на държавата бяха поставени под изпитание, последните 2 години
управляващото мнозинство, колеги, моля ви, стабилизира публичните финанси. Моля, колеги, за възпитание, моля за възпитание в залата. Колеги от БСП. Сега, колеги, тъкмо започнахме заседанието, не ме принуждавайте да го прекъсвам заради шуми безредици в залата. Сега, аз пак казвам, знам, колеги, че много боли, но трябва да изслушате. Няма как. Във вашия мандат се случи и фалит на банка, какъвто по измерение не се е случвало в новата българска история, което доведе до 6% дефицит на бюджета към края на 2014 година. Не е честно, не е честно. Този, който катастрофира колата, в чийто мандат фалира КТБ, тези, които допуснаха най-големия рекорден бюджетен дефицит, да стават тук и да ни казват какъв трябва да е бюджета. Те да ни казват какъв трябва да е бюджета, просто не е пощено. Вие трябва да си мълчите засрамено и да благодарите, че сега има управляващо мнозинство, което решава вашите проблеми. Вие катастрофирахте колата, ние сега я оправяме. Трябва да кажете благодаря, че замитате след нас и решавате проблемите на България. Още анализи и коментари очаквайте утре вечер 20 часа. Спокойна нощ!